Ама е вкусно, хубаво е. Да, Харесва ми. вкус- Добре, окей, Супер. харесва ми. Одобряваме. Супер. Днес сме излезнали с гътто би да ви зарадваме. Искам да си изберете така по един вкус. Значи обяснявам съвсем на бързичко. Камбучата също е жива напитка. Вие какво си представяте, когато чувате жива напитка? С много витамини. Значи идеята всъщност на камбучата е, че тя реално е жив организъм, който консумира плодовете, нали, които са вкуса. И всъщност на базата на ферментация, без добавена захар, гъбената култура, нали, която е на камбучата, тя абсорбира плодовете, ферментира и по естествен начин става вкусна, сладка и газирана, като не е алкохолна. Най-вече е полезно за черната флора, тъй като, нали, както камбучата консумира плодовете, тя всъщност, нали, не спира да работи и по този начин всъщност предоставя, нали, на организма една много добра така профилактика. Абе да видим сега дали ще ви хареса на вкус. Да, доста натурален вкус има. Не е, нали, някакси изкуствено подсладена. Така усеща ли примерно да е освежаващо така? Да, усеща се доста свежо. Усеща се и вкуса на леката ферментация някакси. Да. Но някои хора може да кажат, че наподобява дори на вино. Да, на вино, Да, точно да. на вино. Ама е вкусно, хубаво е. Да, Харесва ми. вкусно безалкохолно вино, особено пък за дамите, които са на работа. Правят Колко има вина на 100 грама? терапия. 22. които са- 22? Да, които са изцяло естествени. О, супер. Добре, окей, Супер. харесва ми. Одобряваме. Супер. Много ви благодаря, хора. Приятно изкарване.